първи върнат мандат от парламентарната рулетка, ГЕРБ СДС се отказаха от съставянето на правителство. Кога президентът ще връчи мандата на Има такъв народ? Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина, по който те действат. Здравните власти с препоръки към църквата. Как ще посрещнем Цветница и Великден? Убити щъркели в европейското село на Белия щъркел Белозем. То все едно човек да убиеш животното, кой му дал живот. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. ГЕРБ СДС върнаха проучвателния мандат за съставяне на правителство на президента Румен Радев. Три дни след като го получиха. А решението беше взето на изпълнителна комисия с участието на лидера на ГЕРБ рано тази сутрин. Ирина Цонева с подробностите. В 10.30 коалицията ГЕРБ СДС върна получения дни по-рано мандат за съставяне на правителство след отказа за консултации с тях от страна на Демократична България и Има такъв народ. Бяхме подготвени с екип, бяхме подготвени с политики, за разговори по политики, а за съжаление политическите партии, с които смятахме, че можем да вървим да водим разговори, а за мен арогантно и безотговорно до голяма степен проявиха политическа незрялост и отказаха разговори с нас. Президента Румен Радев ще връчи втория мандат на Има такъв народ в следващите дни. България има нужда от стабилно правителство, излъчено от българския парламент, на основата на споделени принципи и приоритети. Защото само легитимно правителство, което се ползва с доверието на обществото, може да изведе България от криза. Решението на ГЕРБ СДС да върне мандата дойде след ранно сутрешно заседание на изпълнителната комисия на партията с лидера и премьер в оставка Бойко Борисов, който коментира отказа на Демократична България и Има такъв народ за разговори. Най-лесно да откажеш разговор и среща. Защо? Защото там на такива срещи трябва да дадеш аргументи за и против. Приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата с проекто състава на правителство. Но българските граждани успяха да видят как би изглеждал наш кабинет в такава революционна, в кавички казвам, ситуация. Революционна, защото революцията свърши само за няколко дни. Според Борисов и следващите партии няма да излъчат правителство, което чертае хоризонт към нови предсрочни парламентарни избори. Те няма да направят правителство. Страх ги и няма да го покажат правителство. Те няма да постъпят отговорно като нас. Да кажат Слави Трифонов премиер, вътрешен министър този, външен, а да не говорим за лъжите, за мажоритарен вод. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. А веднага се хвърлиха в избирателния закон. Приемете им всичко. И ще видите, че те няма да могат да проведат изборите, или ако това е целта, да направят доживотно служебно правителство, това е вече пряка атака на демокрацията. Те няма да се справят с това, което говорят за електронно гласуване по пощите, ще направят голям проблем. Според Борисов, народа е гласувал за ГЕРБ, но и за други партии, които да ги контролират. Народа каза така. ГЕРБ трябва да е в управлението. Под каква форма не знам. И второ каза, ГЕРБ трябва да бъде контролиран от тези партии. Шестата, петата, четвъртата в парламент. Сиреч, народа не ни даде превес. Ние не можем, като сме казали първи, той народа не ни е казал, ето, отивайте да управляват. Той е казал, да, много направихте, но и много трябва да променяте и да направите. От тук нататък топката е в ръцете на Има такъв народ, заявиха от ГЕРБ СДС след връщането на мандата. Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина, по който те действат. Считаме, че това е достатъчно усилие от наша страна. Положихме усилия, поканихме партиите, с които смятахме, че можем да имаме допирни точки по програма и приоритети.
и желаем успех на следващия. От ГЕРБ са изразили своите притеснения пред президента, свързани с мерките за излизане от кризата, които не са в полезрението на парламента в момента. Ето и какви бяха първите политически реакции. Работим по графика, който е графика, който е такъв. Когато дойде и закона, когато дойде мандата при нас, тогава ще разберете какво ще направим. Няма какво повече да кажа. Вас ще успеете ли да отговорите на тези желания? Ще направим това, което трябва да направим в момента, в който ни дадат мандата. Какво неясно има в това? Просто не говорим напред. Не говорим напред. Разберете ме, не говорим напред. Когато президента, който е в неговите правомощия, прецени, че трябва да връчи мандата, тогава може да ми зададете тези въпроси. При това е безсмислено. Политическата логика на промяната изисква усилието за създаване на правителство на промяната да бъде направено около мандат на Има такъв народ. Ние, ако не бъде поискана подкрепа, сме готови да влезем в много сериозен разговор с тях. По въпроса за това може ли в този парламент да бъде изучено не просто някакво правителство, а правителство на промяната. Защото мнозинство за кабинет ще се намери. Има много хора, които искат да останат депутати. Въпросът е дали този парламент има потенциала да промени страната. Вие си оставате на позицията, че ако те предложат кабинет, от Има такъв народ, имам предвид, ще ги подкрепите. Ако предложат кабинет, но преди това ни поканят на разговори официални пред вас. За да видим каква работа ще върши този кабинет, да си поставим нашите 4 приоритета, за които съм ви говорила, и те се приемат тогава. Иначе така насляпо не можем да подкрепим кабинет, който не знаем с каква програма тръгва и с какви закони. Техен ред и тяхна отговорност. Случай е най-голяма. Да опитат да направят кабинет, държавата се нуждае от стабилност. Ще се намери ли тази стабилност? И зависи от тях. Нека да изчакаме няколко дни, ще видим какво ще реши Слави. Само председателя на партията ще се изказва, затова не мога да взема отношение. Никой не е търсил за диалог. Ще ги подкрепите ли? Това вече го обявихме. Няма промяна в позицията, ще подкрепим кабинет на Има такъв народ. А преговори някакви водили ли сте до сега? Преговори не, неофициални разговори единствено. Естествено, че ще говорим, не бихме подкрепили всичко на всяка цена, така че ще говорим, но нека да стигнем до там. Като грешка, така предложеният за министър-председател от ГЕРБ СДС Даниел Митов отчете в предаването Панорама отказа на поканените за разговор за нов кабинет политически сили. Йордан Цонев заяви, че ДПС ще подкрепи партиите от протеста по определени политики. Според Татяна Дончева от Изправи се мутри вън, е по-вероятно да има предсрочни избори до лятото. Те или се готвят за избори веднага, или проявяват политическа незрялост в момент, в който страната има нужда от стабилно управление. Политическата криза в България ще приключи тогава, когато разберем, че трябва да бъде намерена формула, в която и ГЕРБ да участва по някакъв начин в управлението. Това, според мен, може да стане дори и след следващи избори. Нашата партия и нашите колективни органи направиха този прочит на вота на избирателите, че избирателите искат промяна. Караха 3 нови партии в парламента, но не им дадоха 121 мандата, 92. Което означава промяна, но промяна с диалог. Страната се намира в здравна криза, страната се намира в икономическа криза, страната се намира в тежка институционална криза. И ако към тези три кризи ние прибавим и политическа криза, която би била факт, ако не съставим правителство, ще направим тежка грешка всички политици. Макар че смятам, че по-добрият вариант заради стратегическите цели, които партиите на протеста преследват, е да има правителство до нова година, да се справи с определени задачи, които предварително да бъдат обявени на обществото и напълно в духа на програмите на трите партии на протеста и да се отиде на избори след нова година. Парламентът прие единодушно на първо четене проекта на партия Има такъв народ с предложение за промени в изборния кодекс. Останалите 5 законопроекта на ГЕРБ, Изправи се, мутри вън, Демократична България бяха отхвърлени. ГЕРБ СДС и формацията на Слави Трифонов влязоха в словесна престрелка за това кой е за и кой против мажоритарния вод. Деси Маркова с подробности. След часове дебати ГЕРБ СДС остана сама и никой не подкрепи предложението и за мажоритарни избори на народни представители. ГЕРБ СДС гласува за проектите на всички парламентарни групи. От Има такъв народ предизвикаха размяна на реплики с думите, че това, което се предлага за мажоритарен вот, е несериозно и иска време.
Тук искам категорично да заявя становището на парламентарната група на Има такъв народ, че ние сме за мажоритарна изборна система, така както пожелаха българските граждани. Но не по този начин. Когато се правят промени в изборна система, е необходимо време, а не изборната система да се пише за една нощ. Оставам с впечатление, че 2017 година ние от ГЕРБ сме искали мажоритарната система и ние сме направили референдума. 2,5 милиона български граждани искаха тази мажоритарна система. Господин Йорданов искаше още за една вечер да се внесе и да се разглежда в пленарна зала, да се въведе тази мажоритарна система. Ако има предсрочни избори, трябва да има нов изборен кодекс и ние трябва да сме готови за това. Ако няма, в този въвеждаме, че следващите ще бъдат мажоритарни и работиме, докато живее този парламент, за да го направим. Разбрахме, че сте лъгали през цялото време. Сега искам да ми кажете, кога точно очаквате да има редовни парламентарни избори? Защото аз ще ви припомня, че последните редовни парламентарни избори, преди последните, бяха 2009 година. Следващите бяха 2021. До 2030-2040 дали ще има редовни парламентарни избори, та да въведете вашата мажоритарна система? По-рано премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че вече е станало ясно, че така наречените партии на промяната, които са настоявали за мажоритарен вод, се отмятат от обещанията си. Според Борисов, новите партии в парламента нямат опит и капацитет да направят и електронно гласуване. Подкрепите ги. Това, което те не знаят как се прави електронно гласуване. Ние какви усилия положихме да вземем машините, да направим машинно гласуване. Я представете си, ако умишлено някой счупи 100 машини по различни секции, ще касирате изборите. Определи като абсурд решението на парламента главният прокурор и председателите на Върховния касационен съд и Върховния административен съд да бъдат изслушвани на всеки 3 месеца в правната комисия. Адвокатите на мутрите. Защото мутрите си вкараха адвокатите в парламента в момента. Вижте какво гласувахте. Каква независимост на съдиите ще има, когато ги викат и адвокатите на престъпниците им задават въпроси. Ми те всеки ще гледа да е добре с адвокатите, за да може това изслушване в парламента да му мине по-гладко. Окончателното гласуване на промените в изборния кодекс се очаква да е другата седмица, тъй като беше даден срок само от 3 дни за предложения между първо и второ четене. И още от пленарната зала днес, поправка в правилника на Народното събрание, която слага таван на допълнителните възнаграждения на депутатите, разбуни и духовете в парламента. От БСП поискаха замразяване на депутатските заплати, а от Изправи се мутри вън предложиха намаляването им до 1400 лева, колкото е средната работна заплата за страната. Извън политиката, най-малко седмица ще остане затворена ЖП линията между Русе и Каспичан заради дерейлирането на товарен влак с цистерни с гориво тази нощ между гарите Ветово и Сеново. Имало е изтичане на бензин, но пострадали няма. При инцидента е увреден над 2 км железен път. Предвиден е обходен маршрут, но при необходимост пътниците ще бъдат транспортирани с автобуси. Товарният влак е на частен превозвач. Потеглил е от Русенската гара разпределителна за белозем, но на завой между Ветово и Сеново композицията от 28 вагона, пълни с бензин, дерайлира. Един от вагоните е излязъл, след което около 2 км се е движил по този начин с дерайлиралия вагон и в последствие вече изпадат всички останали вагони. Започва да изтича гориво от 2 от цистерните. Екипи на гражданска защита веднага отцепват и обезопасяват мястото на инцидента. Направихме всичко възможно, за да с подръчни средства да ги запечатаме, т.е. да спрем изтичането на гориво. Ние изключихме напрежението в контактната мрежа, заземихме проводниците, така че всички мерки необходими за недопускане на тежко происшествие са изпълнени. В близост няма населени места. Гара Ветово е на 5 км и е нямало опасност за хората. Има малък разлив на гориво, който не е създал опасност за околната среда, а и след обезопасителните мерки, които са предприети до момента, считаме, че няма опасност и от възпроизвеждане на искра. Жителите на близкия град Ветово обаче са притеснени след инцидента. Опасно е. Как, за цел, как няма да бъде опасно? Например. Както хитрено беше станало. Напоследък май зачистяват повечето така, нали, гледам и по-делерирали вагони, машини,
Би трябвало стара техника ли ето и какво е. От Националната железопътна компания са категорични, че причината за преобръщането на цистерната не е в релсовия път. В никакъв случай състоянието на инфраструктурата не е лошо, безопасна е инфраструктурата. Пробите на тримата машинисти за алкохол са отрицателни, а възстановяването на повредения железопътен участък ще отнеме седмица. В навечерието на Великденските празници Здравното министерство отправи препоръки към църквата. Раздаването на върбовите клонки да става на открито, да не се целуват и докосват иконите, да се намали времетраенето на службата, да се регулира броя на хората вътре в храма и да се проветрява. Задължително обаче трябва да се спазва дистанция от метър и половина между присъстващите. Всички, освен свещениците, трябва да носят предпазни маски и да се извършва дезинфекция на повърхностите. Заради намаляващия брой на новите случаи, здравните власти ще разхлабят част от мерките. Стадионите отварят от утре при 30% капацитет или до 1000 души на сектор. От 1 май в страната ще се влиза по три начина. С вакцинационен сертификат, с отрицателен PCR или антигенен тест или с положителен тест на поне 14 дни, който доказва преболедуване до 6 месеца назад. На прага на новия туристически сезон от бранша настояват за облекчени процедури за влизане на чуждите туристи у нас и за отпадане на PCR-тестовете за вакцинираните. Първите 125 израелски туристи вече пристигнаха на летище Варна. Повечето от тях са вакцинирани срещу COVID-19, но въпреки това им се налага да спазват всички процедури, заложени в наредбата на Здравното министерство. Израелските туристи са учудени, че страната ни изисква от тях отрицателен PCR тест, при положение, че в Израел 5 милиона души вече са вакцинирани срещу COVID-19, а заболеваемостта е едва 0,2%. Имаше много туристи, които веднъж вече си направили резервация за България, когато наближи датата. Те променят с дестинации, където не се иска този допълнителен тест. Хубаво е да се знае, че един израелски турист, всеки един от тях, който днеска дойде, той ще трябва да направи 3 PCR-а. Израелските туристи, които пристигнаха във Варна, казаха, че нямат притеснения заради пандемията. За трети или четвърти път сме в България, но за тази година това ни е първото посещение. Чувстваме се сигурно тук. Ще видим, на ваканция сме. Представители на бранша във Варна настояха PCR-тестовете за туристите да бъдат заменени с антигенни. Очакват и бързо въвеждане на зелени коридори за пристигащите у нас туристи. И другото нещо, което трябва да осигурим, е достъпност, а достъпността зависи от скъпите PCR тестове. Хотелиерите и ресторантьорите у нас са готови за предстоящия летен сезон. Те са преготови. Само да отпаднат ограниченията, да могат да дадат гостите. Хората искат да идват при нас, ние ги връщаме. Утре на летище Варна се очаква още един самолет с туристи от Израел. Европейската агенция по лекарствата препоръчва да продължи поставянето на втора доза от ваксината на AstraZeneca и тя да се направи между 4 и 12 седмици след първата. От агенцията отново подчертават, че ползите от употребата на препарата продължават да надвишават рисковете. Руските войски се изтеглят от анексирания полуостров Крим. Там завърши мащабно военно учение и войсковите части се завръщат в своите постоянни бази. Това важи и за над 20 кораба от Черноморския флот, съобщи Министерството на отбраната в Москва, и разпространи кадри от изтеглянето. Това ще отслаби и напрежението, посочва Киев. Масираното струпване на войски и техника край границата с Украина предизвика опасения и на Запад поради риска от възможен военен конфликт. Украинският външен министър Дмитро Кулеба предупреди, че изтеглянето няма да разреши конфликта между Украина и Русия. От Вашингтон съобщават, че продължават да наблюдават внимателно ситуацията. Тревожен сигнал от Белозем за умишлено умъртвяване на щъркели. Простреляните птици са открити в рамките на седмица, едната от тях в двора на местното училище. От години Белозем е познат като европейското село на белия щъркел. Всяка пролет там пристигат около 40 гнездящи двойки. Първото простреляно животно, намерено в селото, веднага откарано в спасителния център на Зелени Балкани в Стара Загора, но малко по-късно умира. В тялото му специалистите виждат голяма съчма от пушка. Вторият щъркел е открит в двора на училището, където има най-много гнезда на птиците. Той е бил пронизан с две по-малки съчми. Дете от селото подава сигнал и за трети умъртвен щъркел в близост до стадиона.
Има вероятност тези птици да са простреляни някъде на полето и да са долетели до, примерно, до двора на училище, защото не вярвам някой да тръгне да се разкарва с пушка по главната улица на селото или било то в двора на училището. Хората в Белозем настояват бързо да се разбере кой и защо убива щъркели в европейското село на Белия щъркел. То все едно човек да убиеш животното, кой му е дал живот. Да убиеш щъркел. Това е недопустимо. Не вярвам да има такива хора. Как ще убиват тях хайванчета? Почти всеки има въздушна пушка, както казват, нали? И всеки може да го е стрелнал. Ти всеки има въздушна пушка? Да. Обикалят се така. По случая вече има образувано досъдебно производство. От днес гостите на Бачковския манастир ще влизат през оригиналната порта на Светата обител. Вратата беше ремонтирана от майстори от Банско, които за 2 месеца успяха да я обновят изцяло. Така изглеждаше оригиналната врата до неотдавна. Вратата е от времето на голямото възстановяване на манастира в началото на 17 век, когато е построена съборната църква в 1604 година. Над 400 годишната старинна порта е покрита с метални листове, поставени на основата от запазен и досега дъб. Ето тук парчето. Няма черви, няма проядина. Ще го изпратим в Италия, където ще могат да го изследват точно и ще ни кажат и годината, защото дървото позволява много точна датировка. Времето и неуспешните опити за ремонт оставили своя отпечатък върху портата. От манастира решили да я възстановят и да я върнат за нов живот. Със задачата се заели майстори от Банско, които се сблъскали с редица трудности. Затруднени вдигането и местенето на вратата, защото е много тежка. Затруднени това, че е правена по технологии, които са от преди 400 години и ние опитахме да я поправиме със същите технологии. Това е градата, която носи реално цялата врата. Тя беше сцепена по цялата дължина до тук. Ние вътре сме набили много голям профил. Заздравили сме го, хваната от всякъде с болтове. По време на работата майсторите се натъкнали и на любопитен надпис върху заключващия механизъм. Логото на компания произвеждала метален прокат от 1600-та до 1800-та година в Англия. В крайна сметка, след 2 месеца упорит труд, майсторите успели да възвърнат предишния вид на портата. В момента вратата е излекувана, консервирана и готова да изкара още 400 години. Така Бачковския манастир ще посрещне предстоящите празници с оригиналната си порта. Така завършваме. Спокойна вечер и хубави почивни дни. Thank you.